и добре дошли в Божия храм. Знам, че всеки от нас, всеки един от нас може би има с определени очаквания към това, което предстои на службата. И ще имаме време да пеем заедно и да се насърчаваме вярно с Божието Слово, това, което ще чуем от пастира. Ще имаме време и за общение едни с други след края на службата. Но ни се иска да освободим умовете и сърцата си за Исус. Защото заради Него сме тук. Нека Той да бъде центъра на нашето събрание тази сутрин. И нека сега по стара конгрешанска традиция да се изправим и да пеем славословието. Yeah.
Сега ще прочетем заедно от 29-ти псалом няколко стиха. Няма да ги прочитаме ответно, но и всички заедно, цялото събрание. Те ще бъдат изписани на екрана. Отдайте на Господа, вие ли си богари на силите, отдайте на Господа слава и могъщество, отдайте на Господа дължимата и вината слава, поклонете се на Господа свята времена, гласът Господен е на Богите, Бог на слава кърми, Господ кърми на богените води, гласът Господен е силен, гласът Господен е величествен. Амин. Основната цел на
хората, които са включени в това служение, да спечели другите за Господ Исус Христос и за Неговото царство, чрез лично благовестие и подаряване на Божието Слово, най-ценната книга в този свят, на много обществени места, хотели, болници, учебни заведения, армия, полиция, затвори и много други места. И вярваме, че това Негово Слово никога наистина няма да се върне празно. През този месец в световен мащаб ще се раздаде 2-милиардния екземпляр от Божието Слово. И ние вярваме, че много човечки души са били спасени именно чрез четене на Неговото Свято Слово. В България вече 25 години това служение работи и благодарим много, че за тези 25 години само от нашата асоциация Гедеон са раздадени около 2 милиона такива нови завети на тези места, за които споменах. И имаме много свидетелства на хора, чийто живот е бил променен чрез четене на Божието Слово. Когато отида в някоя църква и споделям свидетелства, много често ми се случва да дойде някой от членовете на църквата и да каже: брат Иване, не знаеш ли? Този нов завет, показва един от тези нови завети, беше първото Божие Слово, до което се докоснах, и слава Богу, че аз можах да променя живота си и да получа спасението и четене на Неговото Слово. Нека да ви кажа едно свидетелство от Пловдив. Двама братя раздават в болницата, ние периодически посещаваме болниците, поставяме на всяко помощ на Бог по един нов завет. И влизат в една от стаите и виждат една възрастна жена с тежко състояние, лежи там, дори не може да комуникира, има нужда от помощ, нейният съпруг е там. И когато този човек вижда Божието Слово, казва: о, виждам, че вие сте Божии хора, моята съпруга чака тук с много тежка диагноза за една операция, моля ви се, помолете се за съпруга. И така нашите брати не могат да откажат, накратко излагат тона за спасение, полагат ръка върху тази жена, може да се продължава. Но след около 3 седмици в една от Пловдивските евангелски църкви се появява един възрастен човек и пита: има ли тук от хората, които раздават библии по болниците? И тогава, когато вижда един от нашите братя, които са били там, каза: о, ми аз точно тебе търся. И помниш ли, когато бяхте в болницата и оставихте един нов съвет и се молите за съпругата ми? Нека да ви кажа какво се случи. След като излязохте от стаята, моята съпруга изведнъж се почувства по-добре. До вечерта стана от леглото, започна да ходи. На следващия ден я подготвят за операция, правят и на много пълните изследвания. В един момент при лекуващия лекар и казва: знаете ли, като че ли сме сбъркали диагнозата, вашата съпруга няма нужда от операция. И когато се прибрахме вкъщи, каза моята съпруга: ми даде една специална задача. Трябва да ми намериш хората, които се молите за мен. И ето вече, каза, 2 седмици обикалям града, слава Богу, че ви открих, сега трябва да ми заведа вкъщи. И как да не благодарим на Бога за това, което Господ върши чрез Святия си Дух и чрез Неговото Слово, защото Неговото Слово е вярно и истинно. Така че благодарим Бога за всичко и искам да ви помоля, скъпи брати и сестри, да подкрепяте с молитва това посято семе на Неговото Слово в нашия град, в нашата страна, по цялата земя, защото Словото му трябва да се разпространява. Благодарим Богу и ви моля да подкрепяте и хората, които правят това. Ако във вашата църква има братия, които желаят да се включат в това служение, нека да ми се обадят. Знаем, че Божието Слово ще подейства и за спасението на нашия град и на нашата страна. Така че нека да се молим и особено за хората, които даряват средства, за да може това да се отпечата и да стигне до всеки един нещо, който има нужда. Благодаря ми за вниманието, благодаря на пастир Игнатов, на пастир Николов, че ни дадоха възможност да споделя Господ да благослави и тази църква да бъде дом за спасение на много хора. Амин. Бог да ви благослови. Знае, че от нашата църква в близките години, преди това имаше хора, които посещаваха и бяха част от това служение. Някои се оттеглиха, надявам се някой друг да пожелае да запълни местата са много. Нивата е голяма, но работниците ги издирваме, но ние се молим, ние сме призвани да се молим и съм сигурен, че тези, които се молят, самите ще кажат: ето ме, изпрати мене. Ще прочета три текста от различни места на Божието Слово, които ще осветяват
това, което ще споделим за неговата върховна и свята воля за нашия живот, след което ще се помолим. Ще се помолим не само за Гедеон, но ще се помолим и за Македония. Има един призив за молитва за Македония в днешния ден. Знаете, размирните събития там, тревожните неща, които се случват, големите стълкновения и проблеми в тази държава. Бих искал, след като прочета текстовете, да помоля пастор Христо Количев да ни води в молитва и може да осигурите един микрофон за него. Нека да се изправим да чуем първо Божието Слово. А в това време съветът, който даваше Ахитофел, беше смятан все едно някой търсеше съвет от Слово на Бога. За такъв се смяташе всеки Ахитофелов съвет и от Давид, и от Авесалом. А вие се молете така: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. И така, моля ви, брати, поради Божиите милости, да представите телата си в жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. И не дейте се съобразява с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит каква е Божията воля. Това, което е добро, благоугодно на Него, съвършено. Амин. Нека Бог да благослови Твоето Слово. Нека се молим. Скъпи Отче, сърдечно сме Ти благодарни, че всички заедно можем да издигнем своят глас към Тебе, в Твоя дом. Благодарим Ти за благовремените, които Ти ни даваш, да бъдем събрани и да станем пред Твоето лице, като Твои синове и дъщери. Да Те молим да благословиш всеки един от нас. Ние съзнаваме колко е голяма нуждата ни от Тебе. Колко много нужди и проблеми има всеки един от нас и в своето семейство. Молим Те, знаем, че Твоята ръка не се е съкъртила, но ако има някоя пречка от нашата страна, помогни ни да изповядаме пред Тебе, да се свиним пред Тебе, да се покаем пред Тебе и да потърсим Твоето благословение в живота ни. Благослови църквата си тук на това място. Благослови делото си в България, в цялата ни страна, в целия свят. Молим Те да благословиш и всички болни, страдащи, немощни, самотни, отрудени, обременени. Да благословиш всички, които издигат лицето си към Тебе и очакват Твоята помощ и подкрепа. Ти ги знаеш. Ти знаеш, което е най-добро за Теб. За тях. Дай им, Боже, за слава на Своето име. Благослови и нашата съседка Македония. Боже, там е било огнище на Твоето дело на Балканското полуостров. Там и в България заедно са работили Твои представители и мисионери. Молим Те, семето, което е посято, както в България, така и там, в Македония, за да стига да даде плод. Както за мир на този народ, така и за успех на Твоето дело и за слава на Твоето име. Господи, Ти виждаш този свят, колко е против Тебе, колко много сили употребява, за да се бори с Тебе. Но Ти си всемогъщият. Ти няма да оставиш злото да вилнее. Ти искаш мир и любов между всички братства.
благослови и тези, които се полюват на своята нива. Укрепвай ги, води ги и благослови ги. Плодът им да бъде благословено от тебе за слава на своята нива. Заради Христос те молим, който ни е научил, който застава пред тебе, да казваме всички заедно. Отче наш, който си в небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвежди в изкушение, дали това е Божията воля за тяхния живот.
Съпругата на един от братите от семействата се обърна към мене с лице отчудено. Даже не съм се сещал за това. Не знае дали може да говоря. Останах не само изумен, а бях шокиран. Шокиран, защото те бяха членове, те бяха част от събранието, защото те имаха служение в църквата и то много отговорни служения. Дори участваха в ръководството. Изобщо не се бяха допитали до Господа за нещо толкова съдоносно и важно. При едно от семействата, за съжаление, събитията се развиха в отрицателна светлина. Последствие. Колко е важно всички ние да знаем, да разкриваме, да откриваме, да търсим Божията воля във всяка стъпка от нашия живот. Именно в подобни ситуации се разбира дали вярата ни е жива и дяволна. Смятам, че търсенето и осъзнаването на Божията свята воля за нашия живот е слабост за много от вярващите. И така за това мисля, че е важно да поговорим по тази тема сега. Какво ще направим? В следващите минути ще потърсим съвет от други хора. Ще търсим съвет от Божието Слово, какво Библията ни говори за Неговата свята воля и молитвата. Всъщност това са изтъпките, които ние неформално, а от така, по един естествен начин трябва да предприемем, когато търсим Божията воля. Първо място. Важността на мъдрият съвет при търсене на Божията воля. В книгата Притчи 15 глава си казва, че където има съветване, където няма съветване, намеренията се осуетяват. А в множеството на съветниците, те се утвърждават. Понеже Бог знае, че разпознаването на Неговата свята воля в определени ключови етапи от нашия живот, имаме нужда от външна помощ и съвети, в Неговото цяло, от църквата, Той ни огражда с приятели, с брати и сестри, някои от тях с по-голям духовен стаж, с по-голяма духовна опитност, към които можем да се допитаме за съвет. Сега се представете, че живеете по времето на Давид. Тогава бихте имали възможност да изберете да се посъветвате с двама души, доказани, разумни и мъдри хора. Единият е Ахитофел, другият е Хусай. Чували ли сте за тях? Надявам се. Нека да ви припомним относно Ахитофел и неговия съвет. В това време съветът, който даваше Ахитофел, беше смятан все едно някой търсеше съвет от Слово на Бога. За такъв се смяташе всеки Ахитофелов съвет. Втора книга на царете, 16 глава, 23 стих. Едва ли има по-очудващо за нас от това, че хората и по-скоро високопоставените политиците приемаха неговия съвет като съвет от Слово на Бога. Думите на този мъдър, безспорно човек, доказани с своята мъдрост Ахитофел, се следваха, се изпълняваха без много въпроси. Сякаш бяха Божия заповед. Но какъв съвет дава той в един определен момент? Ахитофел се изявява като изменник на цар Давид, който Бог е поставил, Бог е издигнал, Бог е избрал. Освен това, съветва Авесалон, синът, който се бунтува и взема мястото по един безцеремонен начин на своя баща, да влезе при бащените наложници, както се казва, жени и наложници. И той го изпълнява. И ето какво прави Ахитофел. Съветва другия да се грешава. Онова управление, което е основано на грях и има пясъчна основа. Когато някой като Ахитофел претендира със светската си мъдрост, той е напълно лишен от Божията благодат. Така се провалят повечето политици днес, на това сме свидетели, защото им липсва духовно разпознаване, духовен съветник. Те разчитат на съвременните ахитофеловци.
Какви са били съветите на Ванга, която е помагала според много хора? Как е помагала, какво е помагала, на каква цена е помагала? Когато народът не знае Божието Слово, търсят съвети от преизпълнята. Другият съвет, който бихте могли да потърсите, би бил съвета от Хусай, още един мъдър човек. За него си казва, че е Давидов приятел. Авторът на книгите на летописите обича да изрежда по име известните хора, служили на цар Давид. Военачалниците, силните мъже и по реда на заслугите им, както и мъдрите съветници. Докато за Ахитофел се казва царски съветник, за Хусай се казва, че той е царски приятел. Първа книга на летописи 27:3-3. И тази малка в кавички подробност, аз виждам голямата разлика между двамата мъдри съветници на Давид. Както изяснихме, съветът на мъдростта на Ахитофел е мъдрост без морал и не може да устои пред мъдростта на верният приятел. Отново Притчи се казва 27:9, както благоуханните масла и гаденията веселят сърцето, така и сладостта на сърдечния съвет на приятел. Сърдечния съвет на приятел. Красиво и политически е казано, но е много вярно. Спомнете си какво се случва. Бог лично се намеси в военния съвет, когато около Авесалон се бяха събрали различни високопоставени хора. Как да нападнат Давид? Стана така, че съветът за изненадваща атака на Ахитофел се усуети и се възпре другия съвет на Хусай. И знаем какво стана. Гордостта на Ахитофел беше такава, че след като неговия съвет не се взе под внимание, той отиде и се обеси. Последна на живота си. Хусай обаче остана верен на този, който Бог да избрал. Сърдечния съвет на приятел. По-добре е да се съветвате с някой, който ви е сърдечен приятел и който е верен на Божиите принципи, ясно изразени в Писанието, отколкото с някой всезнайко, впечатлява се с красноречие и съмнителен морал. Нека да потърсим нашият Хусай, своя Хусай, брати и сестри. Можем ли ясно да разграничим съвет на човек, който живее със Словото от Господа, от съвет на човек, който притежава лукава, светска и неморална мъдрост? След като сме потърсили някакъв съвет и сме така предприели някаква насока на мислене относно проблем, който имаме и търсим Божията воля, ако живеем малко по-след това, във времето на Соломон, да видим какво би ни казал Соломон. Не трябва да пропускаме неговия персонален съвет. Споменати се в един текст и други хора с мъдрост, но се казва, че мъдростта на Соломон е ненадмината. Бог даде на Соломон твърде много мъдрост и разум и душевен простор, като крайморският пясък. Мъдрост, която ни сравнива с целия изток на Египет. Славата обаче принадлежи на Бога, който дава на Соломон тази необикновена мъдрост и душевен простор. Казва се, че Соломон е изговорил 3000 притчи. В Библията притчите са няколко стотни. Песните на Соломон са били 1005. Богат творчески опит и истински автор на песни. Имаме една от песните, песен на песните. Соломон се казва, че е бил дендролог, говорил за растението. Бил е зоолог, говори за животните. Бил е орнитолог, говори за птиците. Още и ентомолог, за пълзящи насекоми. Ихтиолог говори за рибите. Соломон говори за всички тези неща, защото ги е изучавал и бил голям авторитет в тези области. Очевидно тук е положено началото на науката. В тези дни, когато празнуваме науката, изкуството, просветата в България. Да помним,
за това, че Бог дава благоволява да даде мъдрост на определени хора, да поставят основите. Поради мъдростта си Соломон става световно известен и мнозина идват да го слушат. И в книгата Притчи са записани много от неговите поговорки. Те са изключително ценни за всеки млад човек, който навлиза в зрелостта. И някои от тези поговорки, притчи, биха могли да послужат като пътеводител на младите в живота и бизнеса. Както виждаме, Бог е много практичен за живота около нас. Той говори директно за нещата от живота ни. Когато влизаме или излизаме от търговския център, или както е модерно да кажем от мола, когато влизаме в съдебната зала, или когато присъстваме на събитие от социалния живот. В книгата Притчи ще открием някои основни ръководни принципи за живота. Не казвам, че един млад човек може да стане християнин, ако чете само книгата Притчи или Притчите на Соломон. Със сигурност обаче ще открие чудесни принципи, които да го направляват в живота и да го доведат до познание на истината. Може би, ако се пренесем още във времето назад, ще открием и едно друго средство за допитване. Това е до Урим и Тумим. Едни странни предмети, за които не можем да кажем точно какви са. Те са във връзка с службата на правосвещеника и Бог предвижда начин, който да напътства своя народ и по-специално водачите. За това се говори в числа 27 глава. Почти всичко обаче по този способ остава неизяснено. Не е ясен методът, по който става това водителство. Загадка е изчезването на Урим Тумим от ранното царство до пленението след плен на Вавилон, където отново се споменава в Ездра и в Неемия. Йоан Златоуст и еврейският учен Маймониц са били на мнение, че при осветяване на камъните върху нагръдника се е четял отговорът да или не, съставен от букви на гравираните имена на 12-те племена. А друг автор изразява догадката, че Урим дава отрицателния отговор, а Тумим положителния. Както казахме, допитването чрез Урим и Тумим е било привилегия само за водачите на народа, за издигнатите, така че ние с вас едва ли бихме имали шанс, ако Урим и Тумим все още действаха днес. А за водачите на нашия народ нямаме сведения или впечатление, че някой изобщо търси Божието водителство при вземане на важни решения за страната, което е лошо и за което трябва да се молим. И след като сме изпитали всички методи и съветвания, какво трябва да направим освен да се спрем на съветите на Божието Слово? Да търсиме това, което Божието Слово казва, и това е второто най-важно нещо. И ние се питаме, кой е по-правилният въпрос? Каква е Божията воля за нашия живот? Или как моят живот да се впише в Божията свята? Помня много пъти в моят живот, когато съм имал чувството, че съм на кръстопът и не знае каква е Божията воля за мен. Много хора търсят да знаят каква е волята на Бога в техния живот. Много млади хора се питат. Обикновено въпросите, които задават, когато срещат трудности са, дали да уча в този университет тая специалност или някоя друга. Дали Бог иска да свържа живота си с този или с онзи човек. Да приема ли да отхвърля тази работа. Не само младите хора, но и хората в зряла възраст се задават въпроси относно волята на Бога, срещайки предизвикателства. Въпросите, които задаваме в по-зряла възраст, са да поема или да отхвърля предложената ми отговорност. Ще се справя ли? Какво съветвам хората от моето семейство? Децата ми, как да им влияя положително? Как да бъда добър професионалист в моята област? Как да бъда добър професионалист и да остана верен и посветен християнин?
Няма определени стихове в Библията, които могат да отговорят директно на подобни въпроси. Писанието е съвършено ясно за Божията воля, когато срещаме изкушение, влечение за грях, но няма текстове, които се отнасят за неутрални решения в живота, като избиране на две еднакво добри неща. Сами по себе си добри неща. Нанси Демос пише, когато търсиш в писанието внушение за волята на Бога, ти не откриваш много за нещо, което да направиш. Място, където да отидеш или хора, които да срещнеш. Това е така, защото Божията воля не е толкова място, работа или съпруг, колкото сърце и начин на живот, светоглед. И аз мисля, че това е абсолютно така. Ето ви някои стихове от писанието, които ни говорят за Божията воля. Винаги се радвайте, непрестанно се молете. За всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христа Исус. Сигурно го знаете на Исус този стих, който е толкова точно и важно. За всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христос Исус. И Божията воля се изразява в основни принципи, разкрити в Писанието. Един от тях е в Иоанн Евангелие от Иоанна 6 глава 40 стих. Можем да наречем това Божията воля за всеки невярващ. Там се казва така. Защото това е волята на моя Отец. Всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот и аз да го възкреся в последния ден. И ако тази сутрин някой е невярващ, който няма увереност в спасението, нека не очаква Бог да му каже или да приеме някаква оферта за работа, която му се предлага или не. Дали да се ожени или да не се ожени. Ако той още не е приел Христос в сърцето си, онова, което Бог се интересува, е дали ще повярва в Исус Христос. Дали ще го приеме като личен спасител. От тук започва Божията воля за този човек, който няма Исус в сърцето си. Всеки трябва да приеме това изискване преди да продължи на друго ниво да търси Божията воля. А един текст за нас, който прочетахме Римляни 12 глава 1 и 2 стих, израз на Божията воля за всички истински вярващи. И така, моля ви, братя, поради Божиите милости, да представите телата си жертва жива, свята, дългоугодна на Бога, като ваше духовно служение. И не дейте се съобразява с този век, но се преобразявате чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит каква е Божията воля. Това, което е добро, благоприятно на Него и съвършено. И това е един неизменен принцип, който, според който всяко нещо, което допринася за растеж в святост, е част от Божията воля за нашия живот. Всяко нещо, което препятства нашия растеж в святост, не е Неговата воля. Защото Бог се интересува от това как да ставаме по-подобни на Исус, как да приличаме повече на Господ Исус. И още нещо намираме в Ефесяни 6 глава 5 стих. Не работете само за пред очи като човекоугодници, а като Христови слуги изпълнявайте от душа Божията воля. Това е слово за всеки, който има началник в своята работа с опак характер, труден характер. Или ученик, който има учител с много строги изисквания. Библията ни казва, че това е Божията воля за нас, да избягваме клюки за Него и за нея, вместо това да се трудим като под Божие ръководство. И това трябва да правим независимо дали някой наблюдава, когато работим или учим, защото знам, че сме пред Господа, стоим пред Господа, не пред хората. И този проблем за нас е голям в периода след комунизма. Трудно го преодоляваме. Може би някой тази сутрин си казва, добре, тези принципи са добри, но засягат малките неща, не засягат малките неща, с които аз всеки ден се боря. Има толкова неща, които не ги намирам в Божието Слово. Не можем да разгледаме, разбира се, всички тези въпроси. Но можем да изкажем още един важен принцип в Филипяни 4:8.
Най-накрая, братя, всичко, което е истинно, което е честно, което е праведно, което е чисто, което е любезно, което е благодатно, ако има нещо добродетелно, ако има нещо похвално, това зачитайте. Бог ни казва, че трябва да следваме най-добрите неща в живота. И ако те са добри, следваме. Ако не, да вършим нещо друго, само да им бъдем ясно, да имаме ясно ръководителство от Божието Слово. И след като сме търсили съвет от духовен човек, след като сме търсили стихове, потвърждение на това или в отхвърляне на съмнението относно Божията воля, идва третият етап, възможността на молитвата при търсене на Божията воля. Исус ни учи да се молим с едни прости думи, част от един образец на молитва. Да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. И ако в една молитва ние само искаме нещо за себе си от Бога, тогава в духовният живот явно има някакъв проблем. В молитвения живот има проблеми. Ако човек идва при Бога единствено, когато иска нещо, той всъщност му казва: Господи, моята воля искам да бъде. Ако ти дойдеш и ми помогнеш да получа това, което искам, по начина, по който аз искам, тогава ще ти бъда верен. Това е напълно неприемливо. Дори не можем да го наречем, че това е молитва. То е напълно егоистично. Бог ни отговаря на такива молитви. Мислим си, че можем да натиснем едно копче и да получим това, което искаме, после да се тръгнем до следващия проблем, който се изпече на пътя. Дано не спадаме в този вид християни и не идваме при Бога просто защото имаме нужда. За съжаление, малкият брой от вас, които присъстват на молитвени събрания, навеждат на такива съмнения. Нека Бог да промени подхода ни и молитвени ни живот. Всъщност, писанието ни учи, че ако идваме при Бога с някаква нужда, да речем, ако сме болни, искаме да оздравеем, или пък сме стигнали финансовото дъно, можем да просим за Неговата намеса, но да оставаме вратата отворена за Неговата воля. Ако речем, че трябва да вземем важно решение и не знаем какво да бъде то, например, да направим някакъв избор, Бог с радост ще откликне на една нашата молба. Ние трябва да му кажем: Господи, да бъде Твоята воля. Каквото и да стане, не е моята, но Твоята воля да бъде. Открий ми своята воля и ме води и ми помагай да разбира на къде ме водиш. Среща съм се с хора, които са се молили по този начин и в продължение на доста време продължават да се молят. Обаче казва: не чувам нищо от Бога, нищо не ми говори. Не знам все още какво да направя. Трябва утре да взема важното решение, но все още нямам представа какво Бог иска от мен да направя. Какво може да кажа на тези човек? Какъв отговор ти даде? Какъв съвет да даде? И аз мисля, че съвсем нормално е да кажем така. Ако Бог не ти е открил своята воля чрез съвет на духовен човек, приятел. Ако Бог не ти е открил нещо чрез своето слово, което старателно изучаваш, то прави каквото и да направиш, ще бъде добре. Бог ще бъде с теб. Бог ще ти благослови. За Бога означава, това, че за Бога няма значение какво ще избереш от двете, и двете са добри. Слава на Бога, че Божиите благословения винаги са незаслужени. Винаги повече от това, което заслужаваме, защото ние не заслужаваме нищо. И ако по-късно осъзнаваме, че сме направили погрешен или неправилен избор, знаем какво трябва да направим. Да си покаем и да помолим за Божието благословение. Бог ни благославя дори и когато сме направили погрешен избор в разрез с Неговата воля, ако сме го направили неволно и понякога, когато е добромишлено. Познавам хора, които така дълго време са се съпротивяли на Божията воля и са отказвали да се покаят.
Но когато стигнат до осъзнаване и покаяние, Бог прощава на всеки, който искрено се обръща към Него. А Бог има както свята и неизменна воля, така и допустима воля, чрез която допуска ние да упражним своята свободна воля. Божията допустима воля допуска зло и несправедливост. Четем постоянно за катастрофи, за болести, за смърт. Но Божията свята воля никога не е била възпрепятствана. Божията свята воля винаги е съвършено установена. И никое зло, ако не застигне на земята, не може да препятства Божията свята воля. Бог може да неутрализира всяко зло в нашия живот чрез своята воля. Може да го преобърне в добро. И може да ни научи чрез това, така че да станем по-силни. Той може да вземе определен нещастен случай в живота, да го обърне в добро. Да го използва като благословение. И точно на това сме свидетели в последно време. Той често обръща злото благословение за онези, които го обичат и се обръщат към Него. Така че, нека, когато мислим за Божията допустима и Божията свята воля, да се молим с думите, да бъде волята ти, Господи. Сред духовните философи са използвали израз, който и днес се използва при богословските изследвания. Ограниченото не може да схване безгранично. Един друг автор казва, че Бог ни говори като на бебета. Както родителите говорят на бебешки език на малките си деца, те са научили езика на децата си, на бебетата, така и Бог, за да общува с нас, трябва да се отнася снисходително и понякога да ни говори с бебешки думи. Същевременно да помним, че необхватността на Бога не означава, че не разбираме нищо за Него. Приемаме само, че нашите знания са частично ограничени, далеч от пълното и цялостно познание, което ще имаме един ден. Можем да познаваме Бога само до степента, в която Той избира да ни се открие. И затова обичаме един стих в Второзаконие, 29 глава, 29 стих, в който се говори за скрития и открития аспект на Бога. Скритото принадлежи на Бога, откритото на нас и на читатели, за да вършим да изпълняваме Неговия закон. Този забележителен стих трябва да се запомни от всички, които търсят Божиите дълбочини и Божията свята воля за живота си. А за нас, пастирите, той служи като за измъкване от отговорите на трудни въпроси, които хората ни задават. Но обаче в по-тесен контекст знаем за какво става дума. Израел се намира на един хълм и пред него е обещаната земя. Моисей вижда реката Йордан и цялата палестинска земя. И той мисли за бъдещето, какво ще стане. Тези скрити неща за тогавашния момент ще се разкрият в бъдещето изпълнение. Скритите неща относно бъдещето са познати само на Господа. Но ние имаме предварително знание какво би се случило на базата на нашето покорство, на Божието Слово, или на нашето непокорство. Ние имаме внушено това знание. И по-общо казано, Бог знае всичко и човешкото знание в сравнение с Него е ограничено. Ние имаме откровението от Бога, имаме Неговото Слово, към което трябва да се отнасяме с голямо внимание. Дано всеки от нас да овладее тези благодатни средства за разпознаване на Неговата свята воля, Словото, молитвата и мъдрите съвети. Бог да ни благослови. Спасителю, ние виждаме колко често се лутаме и колко често бъркаме, вземайки лековата решения за своя живот. Благодарим ти за този набор от инструменти, които имаме в нашия духовен път. Пътя през пустинята. Че ти ни водиш в едно бъдеще, което ни разкриваш. Защото ни обичаш, защото искаш да бъдем подготвени. Помогни и разкри на всеки един по-дълно Твоята свята воля на нашия живот. Амин. Амин. Сега с нашия брат Чавдар и с нашата сестра Светлана ще изпееме
на песен за Божията свята воля. Thank you.
Оказва се, че не са чак толкова много съобщения. А има едно, което дойде в началото на службата. Откриване на изложба Желязната завеса в България 1944-1989 година. Утре, понеделник, 18 май от 11 часа, Голевар Цар Словидел срещу офицерският клуб Градинката на Кристал. Казваме го, защото организатори са Стоян Райчевски, историк, и нашата сестра Фана Коларова, която всъщност представя тази изложба. Те бяха основните инструменти, с които Бог ни помогна да организираме музея на Еврейското движение, който се намира горе. Така че откриването е в 11 часа, утре, понеделник, 18 май, Градинката на Кристал. Ще бъде ръководителя на бюрото на фондация Конрад Аденоер, представител на Столична община, посланникът на Германия и също така поздравителен адрес от президента Росен Плевнелиев. Водиме Спасителят с песен 542 и ще завършим нашето богослужение и ще изразиме нашата благодарност към Бога и нашето поклонение чрез доброволните дарения, които Той ни е предоставил да дадем за успеха на Божието дело в тази църква. 542. Водиме Спасителят. Материален и духовен аспект. И сега, благодатта на нашия Спасител Господ Исус Христос.
Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух, нека да бъде и прибъде всички нас, домовете ни, децата ни, църквата на това място, църквата в София, България и по целия свят, сега и през боговете. Амин.